А сега да видим дали работи. Брат, не работи. Това GLC дойде при нас да му инсталираме цялостна паркинг система, като тук имаме заготовки за предната броня, но тук ще трябва да направим с оригинална фрезичка за съответните дупки. Заповядайте да ви покажа и отзад. Тъй като на задната броня нямаме заготовки, сме взели оригинален дифузор, който е с заготовки за парктроници, като ще разкомплектуваме и двете брони и ще сменим добавката, която е с отвори за парктроници. Добавихме и оригинален заден датчик, който се вгражда в тавана. А сега да видим дали работи. По желание на клиента монтирахме дефлектор за преден капак, който предпазва от камъчета. Ако ви харесва нашата работа, лайквайте, шервайте и заповядайте при нас.